За политическа партия ГЕРБ общо 645 на членове, от които 210 ръководство. За Коалиция за България 542, от които 210 за ръководство. Коалиция Обединени патриоти общо 210 членове, от които 89 в ръководството. Политическа партия ДПС 210 членове общо, от които 82 в ръководството. И Политическа партия Воля 210 членове, от които 39 члена в ръководния състав на секционните избирателни комисии. И Коалиция Демократична България Обединение има общо 37 члена. Идеят на ГЕРБ е малко провокативно, но аз смятам, че имаме достатъчно компетентни хора, които да ръководят комисиите. И предложението ни е 172 председатели и 38 секретари. Предложението на БСП за България е да председатели 100, заместник председатели 36 и секретари 34. Като от правото ни да имаме представителство в секционните комисии, в 107 СИК да имаме по 2 представители, в 103 да имаме по 3, това е в рамките на решението.